Много често жените казват: дай ми крем, с който лицето ми да се разхубави, който да е уникален, да действа на всичките ми проблеми, като сухота, бръчки, омазняване, пъпки, уморената кожа, недоспиването да ми прикрива и мръсната среда навън. Искам перфектния крем. И аз казвам: да, добре, има такъв крем, но нека да подходим с първа стъпка, която много често всички, не всички, масово жените пропускат. И това е серума. Серума, който прави всъщност кожата сочна, млада, и той е основата, на която стъпва твоя крем, твоята декоративна козметика, грема с една дума. На основата на серума, който не бива да пропускаш, стъпват всички грижи за твоето лице. Така че възползвай се от намаленията в момента в сайта на Дорфея, dorfeя.com, и виж всички серуми, 3 на брой като цяло: околочен, серум за мазна и смесена кожа, серум за нормална и суха кожа, които може да вземеш от Дорфея на промоционална цена сега, от края на август до към края на септември. Възползвай се от това предложение, защото след това цената на серумите ще е по-различна. И така, хидратирай кожата си. Това е основата, на която стъпва твоята красота, и не пропускай тази стъпка. Хидратацията е много ценна за теб.